След малко в предаването ще говорим за едно от най-значимите модни събития у нас. В духа на красотата ще се пренесем плавно с красивия танц на Волен Драганов и Мануела Аргирова, които са от националния отбор по спортни танци. Волен Драганов и Мануела Аргирова от националния отбор по спортни танци за красивия танц. Утре с красивата си танцова стъпка те ще открият едно невероятно модно събитие. За 15-та година ще се проведе церемонията за връчване на годишните награди на Академията за мода за най-успешните и стилни българи БГ модна икона 2024. При нас са професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода, и Антуането Боянова, Лейди България свят и лице на БГ модна икона за 2024 година. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Шли при нас, добър професоре. Ден. 15 години си станаха, както и да го броим. Тогава се проведе за пръв път това събитие, нали така? Откъде тръгна тази идея? Откъде се роди всъщност зрънцето? Всеки един от нас, особено в по-младите си години, изпитва потребност от кумири, от идоли, от хора, на които да подражава. Посланието, което Академията за мода изпраща с тази класация, БГ модна икона, е всъщност, че България не е само страна на фалшивите герои, на измислените знаменитости, на квазерите. Че у нас има много истински инфлуенсери, хора, които с своя професионален успех, с стил, с визуална култура, са пример за подражание от новите генерации. И не само от тях. Заедно с това, тази награда беше замислена и като антидот, като естетически културен антидот, като мощна противоотрова на кича, на пошлото поведение, на просташкото държание, на неестетичната външност. Ето защо през всички тези 15 години Академията за мода, това всъщност е неформална общност на българските арт и лайфстайл журналисти, връчва тези награди на хората, които са заслужили и със своите професионални успехи, но и със своя стил и безупречна култура. Вие по някакъв начин така упоменахте и критериите. Измениха ли сте те в годините? Защото 15 години са наистина заветна възраст за подобни награди. Много хубав въпрос, благодаря. Като цяло критериите са свързани тъкмо с това, за което вече говорих. С професионалните изяви, с морала, визуалната култура, стила, външността, маниера на поведение. Но по повод на вашия въпрос, настъпи известна промяна, като акцента все повече пада върху професионалния успех. Тъй като има много хора, които се обличат добре, които имат възможност да се обличат добре, но не са толкова много хората, които съединяват, съчетават в едно и високите професионални постижения и този стил. Защото обикновено второто стила е фактор и за постигането на такъв
професионален успех. Така че в това отношение, ако има промяна, тя е по посока на тази доминация, на професионалната изява. Това просто не са случайни хора. Добре, сега да направим едно представяне и на нашата красива събеседничка тук. Защо тази година Академията за мода се спря на госпожа, подчертавам госпожа, Антоанета Боянова? Аз към вас е въпроса, да. Да, след това ще идем новата. Причината за да се спрем на Антоанета Боянова като лице на БГ Модна икона 2024 година е от една страна нейната красота, харизматичност, тя е един от най-популярните български топ-модели, но редом с това също така и още няколко важни критерии. И те са естетическа отговорност, дисциплина, професионална дисциплина и безкомпромисност по отношение на професионалните ангажименти. Аз мисля, че Антоанета Боянова е един достоен избор за тази годишното лице на БГ Модна икона 2024 година. Тя и досега е участвала почти във всички емисии на нашите проекти, в това число Златна игла, Вечери на стила и други. Донесли сте ни статуетката, която получава всеки отличен. А какво символизира тя? Тази статуетка е всъщност алегория на първото облекло на Адам и Ева, смокиновия лист, заедно с гравюри на някои от най-прочутите модни икони за всички времена. Като започнем с Шанел и Кристиан Диор, минем през Джаки Кенеди, през Лейди Даяна, Армани, Ив Сен Лоран, Карл Лагерфелд, Мерили Монро и така нататък. Тя е дело на прочутия наш бижутер Анжело Красини. И така сега, госпожо Боянова, към вас поканата вече да станете лице тази година на БГ Модна икона, превръща ли това в друг статус вашето присъствие? Със сигурност за мен е изключителна чест да бъда лице на БГ Модна икона и съм много благодарна на професор Стойков и на Академията за мода за тази възможност, тъй като специално за мен БГ Модна икона играе доста важна роля в живота ми, а именно както професор Стойков каза, първото ми участие беше именно на това събитие през 2015 година, където всъщност и запознахме с професор Стойков. Вие сте инфлуенсър с над 10 000 последователи. Какви са основните правила, които трябва да следваме, ако искаме да сме успешни в социалните мрежи? Аз лично използвам социалните мрежи, то най-вече Инстаграм, за да споделям неща, които са интересни на мен самата, да споделям дестинации, на които съм посетила, или проекти, по които работя, което малко или много очевидно се харесва на аудиторията, която ме следва. Най-важните неща аз бих заложила на изключително добро качество на снимките и смислено съдържание. Това са двете основни. Това е много ключова дума, смислено съдържание. Често се питам напоследък, това сега дето го показва еди кой си, какъв му е смисъл от цялата работа. По някой път просто хората правят обикновени глупости, смятайки, че са много забавни. Да, добре, до някъде, но там нататък какво? Питаш ли се обаче, сега ако го посна това видео или снимка, какво ще кажа? Какво послание? Те хора, дето ме следват, какво си помислят за мене? Ще им дам ли добър пример? Не знам, питам те. Ами, то е изключително важно, наистина, снимките и видеята, които постваме, или да имат някакво значение за самата аудитория, или да имат някакъв смисъл за самите нас. Примерно, хората, които ни следват, те искат малко или много да са част от живота ни и да видят ние какво правиме, нали, в повече случаи какво ядем, къде ходим, какво пием и с кой излизаме. Така че съдържанието или е важно за нас самите, или за хората. Няма средно положение. Каква е крайната цел, която сте си поставила? Някакъв определен брой последователи или когато я постигнеш вече, какво се случва? Разкажи. Честно казано, нямам поставена цел. Дори сами Инстаграм, аз не съм го започнала преди години с някаква цел. Всичко стана от само себе си. Не мисля, че има някаква крайна цел, тъй като социалните мрежи се развиват все повече и повече, което означава, че ако преди години крайна цел е било 100 000 последователи и това е било максимума, в момента те достигат до 1 000 000, 2 000, 3 000.
така че крайна цел не мисля, че може да поставим на този етап. Ето това, кое е цел, някой ден ще се появи нещо друго, няма да е така да е. Човек трябва да си гони целите и да споделя съдържание, което го интересува. Мисля, че това е именно и ключовата дума. Сам професора, ние отлично знаем, че няма как да съобщите имената на победителите, защото това е тази церемония, ако ги издадем предварително. Но все пак зрителите може би ще са нетърпеливи да научат на къде върви лодката. Айде така да го кажа. Ще направя едно изключение за моите добри приятели, имам предвид и вас, и зрителите на 100% будни, ще кажа нещо, което все още никой не знае. Това няма да е име на победител, разбира се. Тук си имаме строги правила за конфиденциалност до последния момент, но тази година за първи път Академията за мода по време на БГ модна икона отличава няколко наши експерти в следните категории. В категория изкуството на грима и в категория естетична медицина. Това го правим с цел пък да насърчим всички онези специалисти, майстори, стилисти и така нататък, които пък се грижат за това ние да имаме успешни и красиви, стилни българи. Така че това е едната новина. Другото, което също е много важно, по традиция годишни награди преминават в два панела. Първи панел – ревю спектакъл, втори панел – самото награждаване. В първия панел откриването ще бъде с нашите прекрасни танцори, които видяхме преди малко. Волен Драганов и Мануела Аргирова. След това е специалният тур на лицето на БГ модна икона Антонета Боянова. След което започват ревюта. Между тях мога да спомена такива дизайнери носители на Златна игла, като Аксел Харди, Ники Божилов, Поля Кинова, Лия Каменова, също и други даровити наши дизайнери, които показват за първи път своите произведения, каквито са Таня Ян, Соня Карпов, Милена Петрова, мога да спомена и още имена. Важно е обаче да имаме предвид, че акцент, много специален и за мен даже сантиментален акцент по време на тази церемония са колекциите и по-скоро аутфитите на някои от най-добрите мои студенти по моден дизайн от Националната художествена академия. Винаги им давам възможност да представят по едно свое произведение. Това са студенти бакалаври, втори, четвърти курс, магистри от специалността моден дизайн в Националната художествена академия. Значи да очакваме с голям интерес утрешното събитие. Благодарим ви много за това. Само да не забравя, понеже стана дума за младите, все пак на тях трябва да отделяме много внимание. За първи път на БГ модна икона ще покаже своя колекция и 19 годишната Ивет Апостолова. Една, според мен, добра надежда на българския моден дизайн. Можем да кажем дебют. Дебют по отношение на БГ модна икона. Чудесно. Наистина благодаря за финеса, който внесохте в нашето студио.